последния ми номер, където с Камен карахме колелета. Сякаш всичко изглеждаше много лесно, но сцената беше много излъскана, полирана и велосипедът се държеше като на лед. Това попречи някои от триковете да се изпълнят чисто. Това е втора победа за Ники Мартинов. Петко, доволен ли си? Доволен ли си? 2 вечери и 2 победи. Какво повече искаш от този човек? За мен бе истинско удоволствие да работя с господин Воденичаров. Не знам за него дали е също, още повече, че отново сме двойка. Надявам се да не ми се сърди. Това беше силата на жребия. До сега трупах точки за Петко, сега трябва да трупам точки за Поли. Това е втора поредна седмица двобой. Най-важното в този номер е човек да преодолее абсолютно всички страхове. Като екстремен състезател, тук няма да наблегна на това дали и аз го мога добре да го направя. Аз ще се опитам да проверя моята граница на възможности върху лентата. Аз ще се постарая да бъда гвоздия на програмата, колкото и да е малко времето за подготовка. Килограмите и височината на Ники може да се окажат проблем, но Ники идва много физически подготвен. Мисля, че той ще пропусне първите стъпки, основата на това, което трябва да се прави и ще прескочим към най-атрактивните и интересни номера, които са възможни в нашия спорт, наречен slackline. Всеки следващ ден се чувствам по-уверен. Вече имам доверие в лентата, но най-голяма сила ми дават двете момчета, които не позволяват да се пречукам. Добре. Благодаря много на шоуто, че ми даде тази възможност, че усетих емоцията от скоковете на лента. Ники все повече се стабилизира. Скоростите стават все по-динамични, все по-високи. Въпросът е докъде ще стигне. Като с неговите 100 кг е динамично. И различно. И различно, да. За това спектакъла той дигна своя приятел Петко нагоре в класирането. Дали тази вечер ще направи същото и за Поли? Нека видим. Дами и господа, аплодисменти за Ники Мартинов!
Аплодисменти, дами и господа! Аз щях да припадна. Аплодисменти за специалния агент Мартинов. Какво открадна? Охо! Това не е ли ваше, господин Балкански? И добре, в такъв случай оказа ли се мисията възможна за него? Да, разбира се, оказа се. Той се представи много добре. И ако продължава така, със сигурност ще го заслужи този клоун. Само да кажа, че това вътре е златния клоун на господин Балкански. Не, сребърен. Сребърен е ли? Сребърен. А що е? Не е ли златен? Там сребърните са златни и обратно. Да. Господин Кънчев. Поздравления. И тук видяхме също като при Камен една интересна хореография. Момчетата помагаха доколкото могат. Ники беше по-силов, което се очакваше, защото е по-такъв екстремист. Пое повече рискове. Трябва да преценим кое беше по-така красиво. Да. Мъдростта на Камен или агресивността и амбицията на Ники. Ще видим. Елена? Мислим. Ники е атрактивно изпълнение, много силово. Вижда се за толкова подготвен човек като теб. Не може да си поемеш все още дъх. Хареса ми, на места ми беше малко хаотично, но е разбираемо. Много е труден номера, въпреки че мисля, че още във визитката ти каза, че ще се опиташ да ни завладееш с този номер и да победиш. И успя. Мисията ти е възможна. А сега ще извикам и Камен да ги видите един до друг, за да разберете кой повече ви е харесал. Заповядайте. Това са и техните ментори. Заповядайте. Поздравления. Благодаря. Изключително доволни сме от ентусиазма, с който подходиха към това занимание. Радваме се, че оставаме една красива случка в историята на слаклайнинга в България. И въпреки всичките падания и всичките трудности, те успяха да запазят до край в себе си чувството, че искат да довършат до края нещата. Аплодисменти за тях. Свършили сте прекрасна работа. Чакаме ви с нетърпение отново на нашата сцена. Жестоки сте. А сега да чуем оценките на журито. Ники. Наистина и Серафим и Анди, те си тръгнаха, но плуваха в пот, който означава, че и те са дали всичко от себе си. Двете момчета дадоха абсолютно всичко от себе си. Както казах, Ники беше много но моята точка е за Камен. При него имаше мъдрост и така. Покритие на номера. И двете изпълнения са много различни като характер. Ники ми хареса с силата и борбата си, която опитваше да овладее Slackline, извинявайте. При Камен ми хареса това, че като истински артист до края продължи и издържа и актьорски, и целият етюд в стилистиката, в която ти беше поставен. И имаше много красота в целия номер. Моята точка тази вечер е за Камен. 2-0. Господин Балкански. Изключително труден номер. Изключително. Може би много хора не знаят. Това е моят първи номер в моята циркова кариера. Мене ме впечатли това, че при Камен бяха повечето статистически нещата. Докато при неговия съперник бяха повечето... Статични. Да, статистични. А при неговия партньор бяха повечето акробатични. Това мене ме завладя, особено накрая, когато видях, че той се опита да направи и салто отгоре. Моята точка е за него. И така, златото отива при Камен, дами и господа. Но сребърният клоун, ти си го и открадна, отива при Ники Мартинов. Победител от двобоя е Камен с 2 на 1 точка.